50. Как се водят успешни преговори? И за изкуството на преговорите ще говорим сега, тъкмо като за изкуство, не просто за наука, с професор Росен Стоянов, преподавател по политически комуникации в Нов български университет. Здравейте и добре дошли. Здравейте, благодаря ви за поканата. Има ли грешки в начина, по който върви разговора цикличен между ГЕРБ СДС и Продължаваме промяната в търсенето на разбирателство според вас? И кои са тези грешки? Позволете да кажа така. Политическото противопоставяне е някакъв вид война. Тоест, прехвърляне от на жените страсти на улицата, някъде там в регламентите на демократичността, на противоборството на различни идеи. Предварително, по време на воденето на тези драматични сражения, в кавички да го кажа, едните и другите атакуват опонентите си. И това е нормално, когато става дума за предизборна кампания. Други въпроса е как ги атакуват и дали оставят някаква вратичка за бъдеща перспектива или не, абсолютно убедени в своята правота на първо място и в тоталната победа, която някой им чертае или предрича, те загърбват абсолютно всяка възможност за последващо конюнктурно или по необходимост, просто защото резултатите от изборите ще го предположат, разговаряне с необходимостта да се правят компромиси. Като че ли в последната кампания и последните няколко години у нас се случва точно това. Говорене в крайности, квалификация и очерняне до такава степен, че след това, когато суверена си даде тежката дума и оценка, не остава абсолютно никакво оправдание за това, видите ли, можем или не можем да направим разумен компромис. Има една книга, тя се нарича «Изкуството на петте кръга», написана е от, казват, най-великия самурай на Япония, Миямото Мусаши, която съдържа философията на дуела. Разбира се, писана е за самураите, но сега е една от най-популярните бизнес стратегии, която се изучава в Япония. Информация за това може да се намери в много открити източници, но там Миямото Мусаши казва, че когато сядаш да преговаряш или когато започваш дуела, никога не трябва да си с гръб към вратата. Имам чувството, че в нашия политически уж диалог до тук една поне от страните не си дава сметка, че с гръб към вратата и бива непрекъснато изненадана от промяна на тактиката. Това мога да го коментира последния начин. На първо място неподготвеност. Неподготвеност за странностите, които понякога ни задължават, занимавайки се с политика. Странности, казвам, разбира се, в курсив. Защо? Защото политиката и заниманието с политика има своите собствени вътрешни закони и правила. И в допълнение на това, което вие казвате, още две неща. Заговори се за джентълменско споразумение. Да, обаче, то е възможно между джентълмени. Разбира се, това го открадвам свободно някъде от социалните платформи. На второ място, когато говорим за този, смятам за най-велик самурай, там чест и достоинство не са просто думи. Да добавим и сунт за когото, разбира се, воденето на, отново, изкуството на войната, воденето на тези военни действия задължава по-силната страна и последващ победител да остави малка възможност или пространство за маневри, така че победеният да не се бие до последна капка кръв, да може да се, ако трябва, оттегли с някакъв вид достоинство. Защо го казвам? Защото, виждате ли, в нашата особена ситуация, като че ли в момента се водят по-скоро разговори около това, разбира се, не по светлините на прожекторите, как може да се гарантира нечия сигурност от последващи евентуални преследвания, да го кажем. Нека си припомним Испания и нейната история в средата и края на миналия век, в която онзи смятан за диктатор Франко,
не бе осъден да излежи до край дните си в затвора, а последните минути изкара у дома. Тоест някакъв вид амнистия, следствие на една историческа договорка или компромис по отношение на досега считани за и представяне пред обществото за абсолютните демони и очерняни политици. Добре, ако приемем, че поне привидно ГЕРБ са склонни да носят отговорността за онзи корупционен модел, за който говори Продължаваме промяната. И допуснем, че Продължаваме промяната, също биха признали някакви свои грешки, макар и в кратковременното си управление, като например разточителния бюджет, който сега удължаваме и който остойностява служебното правителство, и виждаме колко е голяма дупката в бюджета. При така признати грехове, възможно ли е да се приближат позициите? Или отново ще останем с впечатлението, че се договарят даже не сигурността на някои от участващите в разговора, а по-скоро постовете за някои, които седят на масата и са в политиката основно за това? Наистина, за съжаление, този път гадаем повече отколкото трябва. Поради едното странно мълчание. Ами защото тук усещаме колко е важно да сме подозрителни. О, разбира се, винаги трябва да сме подозрителни, да не приемаме като чиста монета всичко това, което ни казват политиците, и особено когато казват нещо, каквото и да казват, ние трябва да практикуваме критично мислене. Обаче, позволете да не се съглася с онези, които казват, да, едните ще признаят едно, другите друго, ще си стиснат ръце, да. Защото, когато става въпрос за корупция и корупционни практики, става дума за брутално нарушаване на закона, следствие на което трябва да има наказания, и то присъди, административни и там по някакъв друг кодекс. Тук не става дума просто за неспазване на някакви етични норми на поведение, където можем да се прегърнем и да си простим, или пък унази мъжка битка там на терена на ръгби, футбол или някъде другаде, където след тежкия матч заедно да отидем да хвърляме салфетки някъде. Тук става въпрос за тежки обвинения, за нарушаване на закона. Ако има правота в тези думи и съдебната система си свърши работата, няма как и няма да има с кого да се прегърнеш, просто защото ще има влезли в сила ефективни присъди. Обаче, пак каруцата е поставена пред коня. Онези, които се страхуват от това, че ще им бъде потърсена отговорност, трябва да реформират съдебната система, която да им потърси отговорност. И тук наистина публиката остава с впечатлението, че каквото било, било. Почваме на чисто. Ако това е така и ако това се случи, повярвайте, всички ние, здравомислещите хора, нормалните, логични хора, няма да възприемем това действие като житейска логика, като нещо нормално. Най-малкото, което ще остане у нас, е лошия вкус от политическото. След това, ако мога да градираме неудовлетвореност от изпълнението на мандата, който ние сме дали с вота си, на онзи, към когото сме отправили най-важното, а именно правото си да се самоуправлява, ние сме отделегирали това право, надеждите и мечтите си, крайното разочарование ще дойде много бързо. И следствие на това устойчивостта на какъвто и да е съглашателски проект няма да има особено дълга перспектива. До каква степен е опасна силата, която политическата деструкция при двете големи формации дава на третата, на Възраждане? Защото от това да се отпуши разговора сме чували поне няколко причини. Нали, първата е големите цели, Шенген, еврозоната, парите по плана за възстановяване и устойчивост. Другата обаче, дайте да се разберем, защото на следващите избори Възраждане вече няма да е трета политическа сила. Най-вероятно, казват социолозите, има такава тенденция. Сега, доколко това е опасно за демокрацията в България, друга тема. Друг дълъг и дълбок разговор. Но ме ми се ще отбележа нещо, което наблюдавам, изследвам, пък и усещам в последно време. Има говорещи и говорещи разбираемо политици и такива,
които дори не умеят да се справят добре с български език. Има оратори и има просто изговарящи думи. В този ред на мисли, ако Възраждане получи в бонус, а съратници или деятели вътре в политическата формация, които не са толкова крайни като водещото лице, ще получите и развитие. Не само разграничаване от другите, персонификация, откъсване на едно пространство и завладяването му, а изцяло на националистическото, а и последващи евентуално движение в смисъл на диалогичност, дипломатичност, което ще даде още по-широка маса подкрепещи. Тъй, че трябва с особено внимание, най-вече политиците, да се замислят за това какво е възможно да проистече от проекта Възраждане. Хайде така да го кажем модерно му, а не от партия Възраждане. Дали това няма да е една вълна, която да се разпростере до такава степен, да с тънък слой, но все пак заглушавайки абсолютно възможността на тревата да вземе кислород от въздуха, и ще попаднем в едно тресавище необозримо. Тоест, доколкото ние имаме и право на участие в политическия процес извън изборите, ще следим, ще коментираме критично, ще даваме сигнали, но политиците трябва да се замислят, особено тези, да ги наречем старите големи или конвенционални партии, какво им липсва, какъв вид говорене им липсва и какъв вид лидерство и лидери трябва да си отгледат, така че прагматично да се борят срещу това, което днес явно се харесва. Като стане дума за старите, за системните партии, някои от тях предпочитат да мълчат и това е много мъдро решение, мъдър ход, особено когато не са покарани да участват в преговорите. Но да се върнем към този първи етап, който докато не бъде изчерпан, няма да бъдат покарани на масата и другите. ГЕРБ казва, толкова много отстъпки направихме, въпреки че сме победители на тези избори, че вече няма на къде. От друга страна, има ли шанс ГЕРБ да не прави тези отстъпки и къде пък Продължаваме промяната може и Демократична България може малко по-гъвкаво да влезе в разговора, защото те пък от нищо не отстъпват. Нали? С мандат на ГЕРБ, с хора от ГЕРБ, ние правителство няма да подкрепим. ГЕРБ не може да не прави отстъпки. Това е пирова победа. За всички е ясно, че това, че си с 1, 2, 3% днес преди другите, ти дава само идея за комуникация на някаква морална и поредна победа и правото по процедура да си вземеш първия мандат. Точно така, да вземеш първия мандат и да си активната страна в публичността. От друга страна, Продължаваме промяната се в ситуация, в която създадени като антипод на ГЕРБ, отричащи всичко, а не просто качвайки се върху да кажем така, вълната или раменете на управляващите 12 години, са като че ли в абсолютната невъзможност да се предефинират, поне вербално, за сега. Коалиционният ми партньор, до тук съм съгласен с вас, че мълчат като че ли многозначително, защото понякога и мълчанието е комуникация. Те за сега запазват като че ли не пасивност, а правото си да изрекат нещо в точния момент. В този смисъл, когато става въпроси за преговори и от двете страни на масата, ако можем така схематично да си го представим, има преговарящи в различни роли. Едните са онези, които водят динамичните преговори, другите, които водят преговорите преди или доброто след това. Доброто и лошото ченге също са налични. Разбира се. И едни, които седят и мълчат и ползват всичко това като брейнсторминг, извинете за тази професионална сленг дума, и в даден момент генерират добрите предложения. Те са като че ли отстранените и наблюдаващи и отгоре нещата, онези мъдрите, към които някой трябва да отиде да се допита. И там, като, така, като се позамисля, е сигурно и ключа за решаването на целият този странен казус. Но от друга страна не трябва много да
пък да се притесняваме от случващото се, просто защото сме в демокрация, нещо неотменимо, вярвам абсолютно сигурно в това. Тоест новите избори са на хоризонт, така или иначе и те са нова възможност. Така, докато още не сме отишли на новите избори, да попитам за друга тактика в преговорите. Когато е ясно, че няма печелившо измъкване от ситуацията, китайците имат един иероглиф за криза и за възможност, един и същи. За кризата като възможност. Каква е възможността на двете страни, така хванати в хватката, да излязат с възможност? Например, ако загубят доверието на много от своите избиратели с антагонистично поведение, но пък свършат някоя работа, която мнозина са обещавали, но никой не е свършвал. Например, съдебната реформа. За Демократична България Продължаваме промяната, това би било ново знаме и съвсем различен подход към едни други избори. Няма време за това. В парламент без перспектива не е възможно да се направи една дълбока съдебна или правосъдна реформа поради причини много, най-малко от това, че заинтересовани страни също дал Господ много и те могат да сезират Конституционния съд за някакъв вид неправомерно гласувани текстове. Тоест ще влезем в един, как да кажа, водовъртеж на процедури, пак демократични. Трябва устойчивост. Тази устойчивост е възможна, когато или притежаваш 50+1%, или когато си със справедливо отношение към действителността на първо място и честен в преговорите на второ място. Тоест, трябва буквално да сложиш на масата и да кажеш какво искаш. Мисля, че няма такова изградено, поне за сега не се вижда, доверие между политическите лидери и съответно формации. Напротив, те декларират абсолютно недоверие. Именно, и поради тази причина не могат да сложат картите си на масата, открити, отворени, видими от другия. За да се види дали има възможности за някакъв вид компромиси или някакъв вид абсолютно съгласие, т.е. консенсус по такива житейски неми, перспективни, визионерски въпроси, свързани с развитието на България, и онова, от което никога не биха отстъпили. Защо? Защо се случва всичко това, си задавам въпрос. И отговора идва със страшна сила. Защото като че ли в последно време политическото у нас и политическите идеи не стъпват, за огромно съжаление, върху ценности, ценностна система и идеология. И последен въпрос. Избягаха от публичността панически в петък Продължаваме промяната и Демократична България. Може би защото не умеят да водят преговорите, или пък защото ги дирижира умелия с харизма Бойко Борисов, решиха да се скрият и да замълчат до вторник. Как изглежда този ход от научна гледна точка? И от практическа такава, и от гледна точка на така наречени освободиха терена за словото на ГЕРБ. Това от една страна. От друга страна, крайно неправилно, неподходящо, непремерено поведение, поради причина, че ако ти сам създадеш информационен вакуум, то природата има места, където го търпи, но не и на нашата планета в естествено състояние. Това пространство започва да се изпълва от други неща, а те са нелицеприятни. Например, слухове, догадки, хибридки, там навлизат по-активните опоненти или някой друг, който много радостно се възползва от всичкото това, като мътната вода. Спомняте си приказката за шараните. Ами всеки прави това, което може, на което е научен или както го съветват. В българската политика, уви, няма много обиграни играчи, затова и нашия разговор върви на зигзаг, на приливи и отливи
и на неспособността да вдигаме погледа си малко по-перспективно към големите национални задачи и цели. Но пък ние в неделя 150 имахме възможност да поговорим за тях. И аз благодаря на професор Росен Стоянов, който беше последният ни събеседник, с желание да прелеем експертиза и капацитет към бъдещите политически ходове. А на вас, уважаеми слушатели, желаем приятна и спокойна, категорично слънчева неделя и дано добрите новини предстоят. В 12 часа започва обедния осведомителен бюлетин, а ние ви казваме до чуване от името на екипа на неделя 150, Савина Спасова, Ирена Гаделева, Антон Пиперов и Диана Янкулова. Останете с Хоризонт.